Аз съм Destroyer BG и предната кандидатура не беше толкова добра, защото един мой приятел ми беше помогнал, пък и не знам, аз така прецених да направя нова, по-хубава и сега направих друга. До мен е Mega Gaming BG. Здравейте, хора. И така, ето я, реших да направя нещо като вила. Така, тук е вилата. Тук са дървата. Да. Тук реших да направя и една ферма. Конюшня. Да, конюшня. Но конете бягат, затова не се получи много. Да, ама пак става. Ето. Не си мисля, че му помагам, просто той ми искаше да ми я покаже. Да, исках да му покаже и да видя дали поне на него ще му хареса. Защото предната... Тук столчето не си ми го показал. Да. Ето, има столче. Яко е. Да си въобразим, че седим. Така. Ей! Ако чувате някакви хора, поне да сме навън. Да, навън сме и снимаме в един ход. Ето, това е любимеца. Да, моят домашен любимец. Ето го, Пинши. Каза се Пинши, защото е розова. Да, тук доведох малко. Не е толкова хубаво, но все пак реших първи етаж да не е толкова обзаведен. Къщата просто е голяма и няма какво да обзаведем, защото по средата точно към да слагаме неща. На мен не са ми се запазили тези кутии на грамофоните. Нищо още. Да, това не е проблем. Така, да. Тук стълбите. Да, фак, без иска поставих нещо. Малко лагва. Да, не малко, а бая. What the fuck? Добре, още. Това е втория етаж. Който по-скоро някакво спреми и често. Да. Може да се го направи на трети груми, защото има тук букшелове. Ето тук са леглата. Прозорчета. Да, да. Тук да съм видим сложил. гледката. Да. Много интересното е, че като слънцето